Изложба с артистични фотографии на известни българи беше открита в градската градина в София. Фотосите са в подкрепа на кампанията Да оставим следи на сдружение Кауза, която за трета поредна година събира средства за ковьози за недоносени бебета. В името на каузата пред обектива застават популярни лица като Христо Стоичков, Лили Иванова, цирковата фамилия Балкански, а кадрите пресъздават постери на известни български и чуждестранни филми. Патрон на инициативата е актьорът Христо Мотавчиев, а снимките са дело на фотографката Велислава Ножарова. Фотографиите ще бъдат продадени на благотворителен търг на 10 ноември.